Казвам се Владислав Славов. Завърших през далечната, вече за мен, 2006 година Технически университет Варна със специалност корабоводене. В момента работя като капитан на кораб танкер Михалвоз. Спомняте ли си първия ден, когато влязахте в Технически университет Варна? Какви бяха тогава чувствата, които изпитвахте? Спомням се, разбира се. Беше доста отдавна, но все още се спомням. Беше много вълнуващо за мен. В този ден за първи път се срещнах с много прещи приятели. А също така интересен факт, срещнах се с жената на моя живот, моята съпруга, която в момента завършва своята докторантура тук в Технически университет Варна и надявам се скоро да започне да продължи кариерата си като преподавател. Какво ви мотивира да изберете точно Технически университет пред възможностите други? Технически университет Варна тогава беше, и все още е, част от мой личен кратък списък с университети, които предлагат качествено образование в избраната от мен професия. И това беше основният мотивиращ фактор за мен да избера Технически университет Варна. В целия процес на обучение, който преминахте тогава, кой беше вашия ментор? Спомняте ли си? Доста трудно е да избера един преподавател. Всъщност всички те спомогнаха за моето професионално развитие. Но бих споменал професор доцент Крушев, доцент Хаджи Атанасов, доцент Катеров, доцент Щерев. Имам доста топли спомени от тяхното представяне като преподаватели в университета. Сега срещате ли се с тях някой? Запазили ли сте отношения? Запазили сме отношения просто с спецификата на моята професия. Поддържането на постоянен контакт е доста трудно, тъй като голяма част от времето отсъствам от страната, но все още сме запазили отношения и контакт с тях. На бъдещите студенти, които сега прекрачват прага на технически и правят избора си, какво бихте им пожелали? Бих им препоръчал да използват пълноценно времето си, прекарано в университета, за да изградят своята професионална квалификация в избраната от тях дисциплина и също така много важно да създадат своя собствена мрежа от контакти и приятели, които в бъдеще в работната им среда да им помогнат за тяхното развитие.